Добър вечер. Искам да ви запозная с един мой проект, който е реализиран във връзка с изграждането на... Искам да ви запозная с мой проект, който е реализиран във връзка с изграждането на метрото в София. Отгоре виждате проекта, отдолу вече е реализацията. Проблема, който беше представен пред мен и архитект Красен Андреев от ръководството на метрополитена, беше да се естетизира тунела, който минава, както виждате, като една огромна гасеница из целия град и по някакъв начин да бъде осмислен естетично в двата му края. За съжаление, за момента е реализиран само края пред метростанция Младост. Идеята беше следната, да се използва визуален контакт с самия тунел, който да прерасне вече в пластична композиция. Тук виждате вече самия начин на работа и пътя и изграждането на макета, от който вече бяха свалени чертежи. Макета е в мащаб 1:10 и по тези чертежи вече бяха направени всички сегменти и детайли. Тук ги виждате изрезани от лазер, от нареждаема стомана. Всичките сглобки, които трябваше да се направят, не можахме никъде с колегите да ги открием, така че да ги закупим и се наложи да ги направим. Всъщност интересното на проблема е следното, че различен по диаметър тръби сключват различен ъгъл и всъщност всичките сглобки трябва да бъдат направени на принципа на шарнира, така че те да бъдат визуално горе-долу добре, а пък да вършат и необходимата работа. Това е част от монтажа на мрежите, които са част от композицията. След малко ще видите вече сглобките в тяхното истинско приложение на обекта. Това е една нощна снимка. За съжаление, осветлението работеше само 4 месеца поради строителните, как да кажа, аз нямам думи, изпълнение от страна на строителя. За съжаление, осветлението единствено е проектирано от мене, но с изпълнението нямам нищо общо. Ето тук виждате как тръби в различни плоскости с различен ъгъл една спрямо от друга се сключват благодарение на тези сглобки, които ние измислихме. Те имат технологични отвори, през които става по-лесен монтажа и са изключително здрави и устойчиви. Те са много лесно сглобяеми и разглобяеми и по този начин са лесно приложими за изграждането на всякакъв вид такива конструкции. Тук има една нощна снимка. Когато работи осветлението, работата мисля, че нощно време изглежда доста по-добре, отколкото през деня, защото осветлението помага за нейната привлекателност. Осветлението нарочно е подправено да бъде с бяла светлина, за разлика от уличното, което е с жълта. Това е целият проект. Идеята на проекта и смисъла беше следната, че този тунел, който прилича на една хармоника, да бъде разпънат както акордеона се разпъва от двете ръце на акордеониста. Виждате втората част от проекта, която така и не е реализирана до момента. Това е точно пред Интерпрет. Ситуацията е аналогична с тази, която е в Младост. Но за съжаление обекта ми беше обяснено, че е приключен бюджетно и няма как повече да се изразходва средства за капитално строителство. Това е един мой неосъществен обект, пак във връзка с изграждане на метрото. Това е метростанция Младост, вестибюла, един релеф. За съжаление на негово место в момента има друг релеф, който аз не бих желал да коментирам. Това е проект отново за метростанция Мусагеница, не Мусагеница, Раковата болница, Гена Димитров.
Идеята на този проект е Светкавицата, която благодарение на електроенергията движи влака в двете посоки. Това е настоящият входен знак на град Трън. Той изглежда по този начин, правен е във времето на високия соц. След малко ще видите моето предложение към управата на град Трън, в частност към кмета, който така и не го възприе. Това е един мой Трън, който мисля, че би се вписвал добре с ландшафта и най-вече с името на града, но за съжаление този проект не бе осъществен, не защото няма еврофондове, по които и оперативни програми може да бъде направен, просто от нежеланието на общинската управа. Това е мой проект, който участваше в конкурс за град Пейч в Унгария. Това е родния град на Виктор Вазарели. И от тези ситуации, които бяха представени, това беше моето решение за кръговото движение. Това е един друг проект за осветително тяло, пластично, за мотел Ихтиман, на скоро реновирания мотел Ихтиман, може би някой от вас го познава, но за съжаление инвеститора отхвърли този мой проект, който според мен би седял добре там. Това е друг мой проект, свързан с Дунав мост 2. Идеята на проекта е да премостиш моста и мисля, че между двете държави, които свързват Дунав мост 2, които ще свързват Дунав мост 2, една такава пластика би седяла добре. Благодаря за вниманието.